На 6, 7, 8 и 9 юли в град Сандански се проведе за първи път фестивалът Балканско веселие. Празникът на музиката, мезето и питието зарадва жителите и гостите на града с богата програма от 11 сутринта до 23 вечерта. Всеки можеше да опита от балканските специалитети, приготвени от майстор-готвачи, и да се разхлади със студени питиета. На разположение бяха много атракциони и забавления за малки и големи, а изложители от различни браншове демонстрираха продуктите си. Безспорно, най-атрактивна бе музикалната програма, която всеки ден предлагаше изпълнители от различни жанрове. Освен Гуна Иванова, Румяна Попова, Ива Давидова и Ива и Велислава Костадинови, в богатата фолклорна програма на Балканско веселие участие взе и талантливата Дафина Димитрова, която зарадва публиката с хороводни песни. Вече се намирам в компанията на Дафина Димитрова, чаровната фолклорна изпълнителка, която преди малко слезе от сцената на Балканско веселие. Здравей, как се чувстваш? Здравейте, изключително ми е приятно, че днес съм тук. Чувствам се много добре, много щастлива, още повече, че поведох най-дългото хоро на Балканско веселие. Вече успя да се убедиш в качествата на публиката тук в град Сандански. Какво ще кажеш? Страхотни са, справят се чудесно с хората и... Не забравяме на последно място, че очакваме Пирин Фолк Сандански 2017. Със сигурност, скоро ще имаме много поводи да се виждаме отново за този фестивал. Но тъй като сега се намираме на Балканско веселие, кажи, какво е твоето мнение за идеята на организаторите за този фестивал, който обединява балканската музика, култура, традиции, като казвам музика, имам предвид музика от всички стилове? Това е много хубаво и е страхотно, защото наистина по този начин се обединяват всички на Балканския полуостров и всеки показва своята красота по собствен начин. Така че това е супер и смятам, че организаторите трябва да продължават да го правят. Ти пееш от доста години, често пътуваш. Забелязва ли си как се приема фолклора ни в другите балкански държави? Харесва ли се българския фолклор? Със сигурност се харесва много, особено когато излезем на сцената с нашите прекрасни носии, които са изключително красиви, много, с много пъстри цветове, така че да, харесват се много и се харесват изключително много, още повече да не забравяме, че има много държави, в които се сформират такива самодейни състави и изучават нашия български фолклор. Така е наистина, но ми прави впечатление, че напоследък и в България сякаш има отново едно завръщане към българщината, една нова възродена любов към фолклора, като че ли усещаме напоследък. Ами да, така е, и аз смятам, че това се дължи на нашите медии, защото успяха да наложат все по-млади хора да се интересуват, да танцуват хора и да слушат български фолклор. Кои са песните, на които най-много се радват хората, които идват на твоите участия? Със сигурност повече харесват бързите хора, защото всички се хващат заедно и ги танцуват, така че бързите хора повече се предпочитат да се танцуват. Не само от млади, от стари, от всички. Всъщност повечето песни, които самата ти си направила до сега заедно с продуцентите си от Диапазон Рекърд, са именно по-игриви, по-танцовални. Какво ново предстои? Предстои съвсем скоро първо участие в Пирин Фолк, да не го забравяме. Подготвила съм две песни. В кой конкурс ще участваш? Ще участвам и в двата конкурса, в изпълнителско изкуство и също така в авторска песен. Ти стискаме палци, разбира се. А след това ще очакваме, предполагам, и нови изненади от теб. Има подготвена нова песен, така че след приключването на Пирин Фолк Сандански 2017 ще предстои новата песен, която ще представим нашите зрители. Ще ти остане ли време за почивка това лято, което вече е в разгара си? О, да, със сигурност. Аз починах в началото на сезона, но ще почина и в края на сезона и смятам, че е съвсем заслужено. Със сигурност, след толкова много интересни продукти, с които предстои да ни изненадаш, пожелавам ти много успехи и до нови срещи на сцената тук в град Сандански, на сцената на Летния театър по време на фестивала Пирин Фолк. До нови срещи и целувки на всички и гледайте Фен Фолк ТВ! Част от Балканско веселие бяха и дует Пирин.
Румен и Радостина, които са партньори не само на сцената, но и в живота, също зарадваха гостите на фестивала с изпълненията си. Вече съм в компанията и на дует Пирин. Здравейте! Как се чувствате тук на сцената на град Сандански и на сцената на Балканско веселие? Здравей, Петя! Здравейте и на всички зрители! Радваме се, че и ние така успяхме да вземем участие в първото по рода си такова мероприятие. Радваме се, защото Балканското веселие се превърна в един център на музиката на Балканите. И за нас така Сандански има една доста сантиментална стойност. Именно тук, миналата година, 2016, на Пирин Фолк, беше дебюта ни в професионалната ни кариера и за пръв път тук представихме се като дует Пирин. И преди това сме идвали и сме имали участие и тук, но бих казал, че след Пирин Фолк вече хората ни разпознават и познават нашите песни, много топло, много радушно ни приемат, за което благодарим. А тази година ще участвате ли отново на фестивала Пирин Фолк? Разбира се, тази година ще участваме отново с две песни. Едната е народна песен. Мисля, че не са я чували доста от зрителите. Другата е авторска песен по музика, текст на Румен Иванов. И мисля, че ще бъде интересно. Значи ще имаме поводи отново да се срещнем тук в град Сандански. Как ви се стори публиката? Топло ли ви прие? Вие все пак сте така свързани с този край. Винаги, когато сме тук и когато пеем за публиката на Сандански, хората ни приемат топло, извиват се едни кръшни хора, направо удоволствие да пееш тук. Със сигурност ще ги вдигнете и на кръшни хора и предполагам и по време на своето участие в Пирин Фолк. Какво ново подготвяте, освен тези песни, с които ще се представите на сцената на Пирин Фолк? Ами, до миналия месец записвахме две от песните, работехме върху тях, защото то си изисква време. След като вече те са готови, започна подготовката относно костюми и така нататък за фестивала. Работим и върху още една песен, но тя е още много в суров вид, така да кажа. Може би част от нашите зрители не знаят точно откъде се появи вашето име дует Пирин. Кой го измисли? Ми, съвместно, така, колективно, екипна работа беше идеята за нашето име. Най-описателно, най-събирателно е за музиката, която ние изпълняваме. И заради това решихме да е емблемата на тази фолклорна област. Какво по-емблематично от Пирин планина? Мислите ли в бъдеще да направите песни и от други фолклорни области? Защо не? Аз много обичам родопската песен и с удоволствие бих направила родопска песен. Бихме направили всъщност, извинявам се. От Тракия, от Добруджа, защо не? От всяка една област. А кажете ми, как успявате да съвместите личния живот с партньорството си на сцената и в музикалния живот? Защото със сигурност да си постоянно с един човек и да работиш с него, сигурно създава доста затруднения. Първо ще питам него, после ти ще ми кажеш. Сега, ако каже, че ми създава дискомфорт после след интервюто, не знам как ще се отнесе спрямо мен, така че ми съвместяваме нещата. Вижда се. Има и моменти на напрежение, нали, но все пак успяваме някакси да балансираме. Може би едното помага за другото. Мисля, че усещам кой е шефа. В смисъл, аз така съм малко по... Мисля, че някакъв... Не, майтапа се. Получават се нещата, има търкания, има, но ако работиш с човек, който само заради музиката сте заедно, е малко по-трудно. Докато тук можем да си казваме нещата и малко по-лично. Така че, може би на това се дължи разбирателството и може би заради това работим като дует. Знам ли? Справим се за сега. Ми, нас, честно казано, музиката ни е събрала. И до този момент, поне от моя страна... Да, имало е моменти, в които сме се карали дори.
но до този момент мисля, че не е имало нещо толкова сериозно, че дори в личен план ние да се разделим по някакъв начин, да не бъдем заедно на сцената или в живот. На мен лично това ми помага. Той много ми помага. Изключително много ми помага, Румен. Пожелавам ви много още прекрасни мигове заедно, много успехи с новите проекти и до нови срещи тук на територията на град Сандански и на сцената на фестивала Пирин Фолк. Успех!